Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в 10.BG. А сега, приятно гледане! Мотор! Искаш ли мотор да направим? Мотор? Окей, мотор. Рокерски. Правим големи гумите. Ще го направим голям хубав мотор. Окей. Чакай, остави аз гумите, ти се захвани с другото, защото аз не знам. Ма да видиш колко да са големи. Ей, толкова! Брат, направи ги като кули. А, добре, супер. Така, вътре, чакай да... Не, бе, че какво направи, бе? Не е бяло. Абе, спици трябва, стой, спици ще сложим! Никакви спици! Никакви спици, бе, брат! Знаеш колко по-яко е? Окей. Предата гума е малка! Предата гума обаче е малка, нали знаеш? Да, и сега напред тук една по-дебела също трябва да е тази. По две настрани ще сложим, не така. Да, да. Чудесно, толкова дебела. Добре, давай. Прави другото. Рокерски мотор. Ма, Васе, много близо ги направи думи букви, дърпни назад, дърпни. Брат, брат, виж, погледни ни дума. Развали го това! Го направи! Добре! Назад, много назад. Напред искаш да кажеш. Назад, това е назад, това е предната гума. Оп, ето. Така. Ще му оставиш ли аз да направя седалката? Защо я направи пак толкова малка, бе, брат? Защото... Прави я грамадна! Нали това е предната гума? Задната е това, това ти казват! Умба там е предната! Ти едно говориш, друго правиш! Не, ти си го, ти си го! Хора... Боже мой... Една гума не може да обясни каква е. Ти си аутист! Ти си пълен аутист! Казах ти 200 пъти, че това е твоя задната гума, предната! Майко! Оп. Айде да носи доволен. Стой. Оставя, ще го прекопирам споко. Прави от едната страна ще копирам, знаеш, че това ме бива поне. Стой. Ето тук червено сега. То трябва да бъде това равно, така или иначе. Някъде и така. Тук на резервуара червено. Това трябва... Ало спусите, почвам да ги правя аз. Чакай. Тук имам идея какво ще направя. Ей така. Що не ми дай да го поставя? Ох! Тия няма не си оправят играта най-накрая? Не, няма. Нали знаеш, че обикновено имат... Чакай! Фара му... Един ли беше или два фара имат? Един голям отпред. Ама остави фара, той е най-малко важното. Епа, ела да правим степенките на мотора отстрани. Та да запълваш този мотор много. Ето, ама тия неща май трябва да са по-надолу. По-надолу трябва да са, аз просто запълвай надолу. Кое да запълня, бе, брат? Права седалката. На просто свали го надолу. Кой да си... Не мога да те разбера. Брат, аз мотор не мога да направя. Смъквай надолу, още надолу, почти до гумите. Кой да смъкна? Всичко, причерно надолу просто. Добре, правя черно надолу просто. Ето така. Да, ама това за краката мисля, че трябва да бъде по-ниско. Ето тук трябва да е това за краката. Ето такова, така се обиждам. Окей. Ето ти си го прави. Мен не ме бива с моторите, не съм... Аз ще запълня тука, не се притеснявай. Не го запълвай, трябва да го направим като окраска. Нещо. Ти си направил седалката. Ще го направя да дими една секунда. Моля те при мотора, не при нищо да дими. Е, от алпуха да излиза. Ма брат, напри степенката! Е, че това тук какво е? Не е готово, защо е във въздуха? Не, защото не сме я свързали. Чакай, защо? А. Така. Окей. И я удължи доста. Виж как съм го направил, тук е го копирай. Окей, мисля, че горе-долу стана.
Да. Но пак е вълнен. Брат, няма значение материала. А защо си щупил трапдора, който съм сложил? Защото иска да го поставя обратно, после не успях. Да, бъга, да го сложа ли? Стой. Слагай. Ти осъзнаваш ли, че аз почти нищо не направих по този мотор, защото не разбирам от мотори. Добре. Поставане. Еми, мога да кажа, че стана приличен. Ека видим останалите. Кое съм съсипал? Не си го оцелил от двете страни да е еднакъв нищо. Чакай! Ама ти го пипна! Май го оправих. Е, има съвсем едно малко меме. Не се вижда. Има една лека щетна. Какво е това? Мотор. Брат! Той е разделен, той е мотор! От бъдещето ми, да, има и в смисъл, те са... Това какво? Това по-скоро прилича на колело с кошница отпред. И това отново е колело, според мен. Ууу! Малки моторчета! Еха. Ето го и нашият звяр, който дори е запален. Той пак трябва да е колело. В смисъл, мотора не може да бъде толкова тънък. А това е... Никой не знае какво е това. Някой обича някой. Това за репорт ли е? Или не? Не знам. Това не е за репорт, това е просто... Нищо не е. Не са го довършили, иначе става горе-долу. Мале, помислих, че загубихме за малко. Ама реално е това също е доста добър мотор. Какво? Еди кой си обича, еди кой си, ама мен какво ме интересува? Второ място! О, не. Много мразя такива незаслужени победи. В смисъл, нека се обичат, хубаво. Ама, с какво това беше свързано с темата? What? Яки книги коцака и Алекс от разговора. Абе, какво искаш, бе? Хиляда пъти! Лепвайте, защото сме правили всички теми. Не, ние мютно коцака. Той мисля, че Алекс го кикна. Куце! Кикни, Алекс. Не. Кели ме как си играят, без да го снимаме. Купи ще пак тоз, бе! Монстре, левнахте ли, напиши? Омага. Алекс левка, и защо те са левнали? Алекс? Ами Алекс умря някъде. Супер. Алекс, просто дай да левнем. 80 си си ги послушваме, признаш? Алекс, те са тън мютнали, те чуват. Право на тях, аз няма да не е. Алекс, те заснекаме, брат, за кого направи? Пеп, нормален ли си? Кажи му, че ми са клипа просто. Не мога. Аз отказвам. Ох. Брат, няма да занимавам, отивам да сипя бира. Чакай, ти не си ли малък за бира? Мене ме заболя пръста да скачам в лобито. Си довърся постройката. Аре, човек. Те не ги са пуснали нова. Не са почнали, те ни чакат. По-скоро те чакат. Добре, кази им да почва. Опа! Така като го слушате, брат, звучи като 40 годишен човек, който си е взел сам езенци и уиски. Здравейте. Взех си трошилка и бира. Градина, слон, грил... Ай, слон да направим. Айде. Добре, слон. Гласувайте за слон. Не! Човек, който е ядосан. Не, защо човек? Няма да е човек. А какво нещо, което е ядосан? Аре, ядосан дявол. Какво? Дявол? Айде, дявол. Ама, чакай, как ще направиш ядосан дявол, като дявол е червен? Ще направим ето така, червен дявол и ще го направим да е ядосан. Ще съм главата на дявола. Няма да стане нищо, не. Ще стане. Пар, нямаме време да направим главата на дявола. Просто я дигни на високо, само глава, една глава в нищото. Ядосана глава в нищото. Много аз искам да я дигна малко, искам да... Така, това нали знаеш, нали знаеш, че на дявола брадичката е остра, само да кажа. Това правя в момента, аз затова искам да го дигне по-нависоко, ама ти каза не.
майко мила. Еми трябва по-надолу да го такова. Е така идеално. Е, точно. Чай са. Така. Чакай, оба. Добре, и дай да му дигнем лицето да го оформиме. Стой, аз ще го правя. Аз не съм думил по между другото. Това лице ще стане много яко. Ама... Ага. Не мисля, че това нещо ще спечели, защото това не е ядосано. Ядосане ще я направим, да е ядосан дявол, ще му направим и ти... ...страни някак, примерно. Какво ще му направиш? Тризъбец. Чай ще опитам да оформя очите да са супер ядосани. Така... Това е твърде огромно. Да, стой. За зъби мога да използвам... Това може би? О, измисли го, няма да се му... Така добре ли? Мале, виж как стана човек! По случайност. Как? Стой, имам идея друга. Виж, виж, виж. Не пипай. Не, очите така не ми харесват. Стой. Е така. Не. Това трябва да е по-навътре. Чакай. Я да му видиш рогата. Брат, ти го направи като клоун, честно. Искам да го направя да ти го направи сладък! Това не е ядосано, при да му разширяваш устата. Колкото по-широка е устата, толкова по-злобен изглежда. Напротив. Така изглежда, по-злобен, мъкни. Това за мен изобщо не е злобно, само да кажа. Не ми пука за тебе, ти не знаеш какво злоби. Боже господи. Майко мило, на какъв свят живея. Май. Ето така, като, това стана като карнавална маска. Да, знам. Аз за това се чудя, кое му е зло... Това ли му е зловното? Носа, Пиноккио. Ей така, трябва да му е носа. Давай напри му тялото, айде да направим един тризъбец. Я му направил огънното, ще те излезе. Абе никакъв огън, прави му тялото, айде. От тяло, къде ще направим тялото? Еми ей тука отдолу, опъвай. Давай, прави от... Запълвай там, аз ще правя ръката. Ох, майко. Правилно ли го запълних, май? Я виж, да. Къде да знам как си го запълнил? Така. Само една ръка ли ще го правим? И откъде да знам? Ох, то половината материал не ми дава да го взема! Че главата си му направи толкова малко. Добре, и от това ще бъде. Това се ще му направя малко рогата по-хубави. Прави каквото искаш. Тризъбеца от желязо ли да го направя, какво? Абе? От желязо, да. Така. А в другата ръка какво да държи? Чакай, имам идея. Ще направя от другата му ръка огън да излиза. Това тризъбец не е тризъбец, Васе, моля те ми така. Ще го направя такъв мумен материал. Ами аз те питах. Защо го направи да е хубав и чист? Даже дай да е щупен някакъв. Ей така, примерно. Окей. Друг, какво можем да му добавим?
А, огън от очите искаше. Чакай. Ама огън трябва и от тука да добавя. Така. И от очите каза, нали? Абе! Ага. Добре, ето така. Това по-скоро прилича на Посейдон с тоя с водорасли. Не са водорасли, а... Стой, ето така, някакъв чупнер. Не го прави идеален. Нарочи чакай! Да става, чакай, за тази работа можеш и това да използваш. Не! Това па не ми дава да го взема, защо? О, е, боже! Така. Виж колко е як така. Добре. Я направи, по-да черен. По-да черен? Чер... Не! Няма да се вижда. Стой! Имам друга идея. Е така. Окей. Okay. Абе не! Е така по-скоро. Е така. Що само на тия двете? Няма ли на третото слушаш? Не. Виж колко я доста ни забил. Майко! Директен репорт! Това какво е? Браво! Аз си мисля, че нашият не е ядосан чак толкова. Майко! Ядосано емоджи! Това нещо и баба би се сетила, брат. О, някой беше ремувнат от играта ни за хакинг или абюз. Да, това дето го репортнахме. Още едно ядосано емоджи. Мима! На който Спонж Боб псува. Това какво трябва да е? Това е нарък жена куцак. Знам, а не знам какво е. Айде, ето го и нашият дявол. Брат, по-яко щеш да е да направим емоджи дявол, е като това. Ама това не е точно емоджи дявол. Това не го разбирам. What? Спечелихме! Сколко? 138! Уляля! Единствено, очите не са чак толкова впечатляващи, но добре, честита ни победа. Удри! Първата игра, незаслужено, второ място, защото разбира се, хората решиха да гласуват за нещо, което изобщо не беше по темата. Няма значение, втората игра обаче я спечелихме безпрецедентно, но надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!